Фестивал за поп и рок музика София 2014 в подкрепа на кандидатурата на София за Европейска столица на културата 2019 и националната благотворителна кампания «Нека бъдем по-добри». Конкурс за нова българска песен и рецитал на Франческо Бачини, Италия, 18 септември от 19 часа в зала 1 на НДК. Билети в мрежата на Ивентим и билетния център на НДК. Набраните средства са за център на хора пострадали от инциденти в бубна кома. Организатори – Столична община и Sprint Productions с подкрепата на Българска национална телевизия.